Добро утро от мен. Казвам се Николай Капитанов. И вчера към 11 и половина си легнах и вчера си направих телефона да ми звъни към 5 без 10, 5 без 5. Два часовника си бях направил, защото знаех, че няма как да стана от леглото. И по принцип не съм сгрешил, защото иначе не можах да стана. Спрях си часовниците да ми звънят, но иначе не можах да си махна главата от възглавницата. И за това, че 4:48 се събудих, почетах малко книга, ходих до тоалетна и така нататък. Ежедневните неща. Да, бях си записал много неща доста неща да правя, но явно, че не се случиха тези неща. И ето, че сме живи хора все пак. Между другото, по-добре да се събудиш по-раничко, да свършиш работата, която си записал, защото иначе да ни остава за другия ден. Да се натоварваш. Хубав ден пожелавам и всичко най-добро!